Откъде тръгна? Ако има някой, който знае и е на сцената далеч преди тях, това е Васил Божков. Откъде тръгна Бойко Борисов? Бойко Борисов тръгна от групировките. Бойко Борисов тръгна като обслужващ персонал и до днес се държи като такъв. Отваряше вратите на групировките, почна да отваря вратите и да вози царя, на Тодо Живков. Сега отваря вратата на Меркел и на Макрон, примерно. И какво ще кажат за Докиан? Когато Борисов тръгва нагоре, вие вече сте горе. Да. В кой момент се запознавате с него? Аз се запознах с него 90-те години още. Когато Борисов, може би, беше шеф на ИПОН. Приписа за този Живко, слуша го какво прави. Приписа за царя. Учи за наят. Да, учи за наят. Но не го научи добре, за съжаление. След което извади уникален късмет, че го изгониха от вътрешно министерство. Иначе още щеше да ходи да гони с черния шлифер престъпници и да вика, ние ги хващаме, вие ги пущате. Имате една прословута снимка с него 2001 или 2002, едно ръкостискане. Каква е историята зад тази снимка? И тогава историята зад тази снимка е, че беше решил, че аз имам фабрика за убийство. И беше наговорил куп глупости, след което искаше от главния прокурор да ме арестуват. Тогава беше Филчев, който му каза, че така не стават нещата. Трябва да има доказателства да се направи нещо. И плещайки глупости, Тошо Тошев, който беше редактор на Труд, ни събра да се сдобряваме. Както Бойко каза на времето за Дянков, който бях казал, че е недостатъчно образован, Бойко ни извика и каза, той не е... А Дянко каза, къв е то милиардер, аз не го познавам. Бойко каза, той не е прост за Дянков, той не е беден за мене, вече сте приятели и приключи. Горе-долу така беше и с Тошо Тошев. Гледал ли е според вас Бойко Борисов на Васил Божков като на собственик на фирма за убийства? Или е гледал на вас като на трофей, който би седял добре пиарски? По-скоро като трофей и като пиар, да, точно това, да си направи пиар. Докато последната атака по-скоро и беше не само пиарска, те оплашиха целия български народ. Това беше да всеят страх и никой да не смее да им каже нищо. Успяха ли? Еми, не знам. Нали може да си говорим и на ти? И ти не дойде за първото интервю. Дали са успели? Кога се запознахте с Певски? Знаете ли неговото начало пък какво е? Неговото начало беше когато царя дойде на власт. Царя ми ги прати с сина на личната му секретарка Дария Дикова. Те бяха нещо като младежко НДСВ да им помагам. Едно пухкаво момченце и едно друго не пухкаво, се държаха за ръчишки и гледаха уплашено. Те са били на по 20 години тогава? Да, някакви такива младежко НДСВ. Какво значи да им помагам? И се правиха някакви IT продукти, нещо правиха да ги финансирам, естествено, какво значи. И ставаше въпрос за джобни пари. Известно време ги финансирах, после видях са безперспективни. И че нищо не става от тях и казах, прекратявам, оправите се сами. След което Делян отиде при Илия Павлов. Там не знам как се разви, но навлезе рязко в политиката. Сигурно Илия го запознава с Доган. Не знам как е станало, но започна. Шеф на резерва, замминистър. Имали ли сте допирни точки в бизнеса след избухването му, образно казано? Той избухна преди 5-6 години, когато купи Булгартобак. Тогава избухна, разкеши Булгартабак, съсипа тази индустрия. В България вече нямаме тютюнова индустрия. Видя се с пари и реши да заграби инфраструктурни. Имал ли сте момент, в който подобно на Цветан Василев сте били в добри отношения с Певски и дори сте имали общи бизнеси? Общи бизнеси не съм имал с него, но съм бил в добри отношения до 26 януари 2020. Тоест, все пак вие имате само предположение, че и негови интереси седят зад удара към вас. Но само предположение. Не, нямам предположение. Аз съм сигурен. Без него удара към мен не мога да бъде осъществен. Защо? Защото главният прокурор е служител на Певски. Сигурен сте в това, което казвате в момента? Процент. Защото това са много тежки думи, господин Божков. Аз си стоя за думите. Олигарх на 30-ти на години
има главен прокурор. На 40 години има главен прокурор. Думите му бяха, купуваме си нова телевизия, си изберем главен прокурор, никой не може да ни пипне следващите 10 години. Цитирам го. Все пак ви кажа, че съм бил близък с него до 26 януари. Господин Божков, това са неща, които българите сега за пръв път чуват. Вие не сте казвал това, което в момента казвате. Да, ти казвам, че цитирам Пеевски. Какво ще ще да се случи с вас, ако не бяхте заминал за Дубай? Не, сигурно щяха да ме арестуват и до сега да ме няма. В затвора се случват много нещастни случаи. Просто извадих късмет, че излетях за Дубай. Това не е късмет, господин Божко. Стига. А какво е? Не може да е късмет. Това е вътрешна информация. Не, аз имам плановано пътуване. Това пътуване е плановано от преди нова година. И той ще има план на полетите и така нататък. Това се знае. Просто аз съм си го планирал. Лета си в Дубай, самолет се връща, взима жена ми, едни приятели, взимаме мен от Дубай обратно. Ако това е така, не ми се връзва, защо прокуратурата, знаеки това след като е плановано, не ви е задържала в деня преди това или в часовете преди това? А защо можеш и да ме изчака да се върна от Тайланд и пак да ме задържи? Никакъв проблем нямаха да ме задържи, защото не знаех нещо. Те са страшни подлици. А защо не го направиха, може би питайте Гешев. Те могат да ме задържат и на летището, не би да съм излетал тайно да съм бягал. Ако иска да бягам, сигурно щях да мина през границата, зелена граница и да излета от друга държава. Бизнесмен, инвеститор, меценат, дарител, обвиняем, колекционер, олигарх. Има много неща, които Васил Божков е, но има едно, което не е. Господин Божков, вие не сте политик по душа. Политиците обичат сцена, обичат да говорят, пенят се и видят ли микрофон, все едно виждат, но не и Божков. Частните самолети ги има, парите ги има. Защо му е политиката? Патриотична кауза или лична вендета? Е проектът Българско лято. Господин Божков, вие не сте политик по душа. Има хора като Тръмп, които могат да бъдат едновременно бизнесмени и политици. На него шоуто му отива, камерата му отива. Вие не обичате публичността, а това седи в основата на политика. Това е съществото на политика. Що тръгнахте с политика да се занимавате? И вие го знаете. Аз мисля, че не ви казвам нещо, което е новина за вас. Не, аз мразя политиката, но нямам избор. Това ми е поредната мисия. Това нещо трябва да прекрати и не искам да се случва на никой друг в България. Това пак звучи много идеалистично. Аз виждам вашия проект по-скоро като лична вендета. Защо лична вендета? Защото това е вашето оръжие за самозащита в момента. Защо не мога да се самозащита по друг начин? Не и, да не разберат, и да не разберат откъде им е дошло. Как мислите? Мисля, че можете. Но аз съм избрал този път. Какво представлява проекта Българско лято? С какво е по-различен на тези избори? 50-60 партии със сигурност, може и до 70-80 да стигнат, които ще се регистрират. С какво Българско лято е по-различно? Първо, там няма нито един стар политик, участвал в политиката последните 30 години. От млади хора, образовани, кадърни, залагаме на принципа на пряката демокрация. Такова нещо до сега в България не е правено. Кои други са алтернатива? Всички са били в властта по един или по друг начин. Де-факто България външно политически не може да излезе от Европейския съюз и НАТО. Това са ангажименти, които държавата трябва да спазва. Но ако нещо нарушава българските интереси, ние трябва да ги защитаваме. Без значение дали са американци, дали руснаци или европейци. Поставяме българския интерес на първо място, след това всички останали. Това включва по-близки отношения с Русия или с Америка към днешна дата? Това включва според ситуацията. Зависи кой какво предложи. Аз съм бил част от световния елит. Знам ги какво искат, как го искат. Просто трябва да създадат условия за инвестиции. И не трябва някой да ги пречи, да ги рекетира и непрекъснато да иска нещо от тях. Трябва да каже, спазвате закона, условията са такива, в България може да са за добри условия и ще дойдат инвеститори много. Но те трябва да виждат някаква сигурност. Пред правителство, което ги рекетира непрекъсто, няма кой да дойде. Правителство, което си убива собствения бизнес, няма кой да дойде. Че кой български бизнес беше част от елита, кой познаваха, само мен от България. Замислете.
Да. Аз имах всички атрибути на световния елит и бях между тия хора. Някой друг да знаете. Ще завършим с няколко имена, които ще се радвам на блиц принцип да коментирате и да кажете какво знаете и в какви отношения сте бил с всеки от тях. Любен Гоцев. Познавам го. Никакви отношения. Според вас? Другото, силно преувеличено, че имаше някакво влияние и така нататък. Група пенсионери без влияние, без позиция събираха в един ресторант и бех създаден някакъв мит по кръга Монтерей. Според вас не са имали реална власт? Да. Георги Илиев? Георги Илиев, или добро, или нищо. Лични отношения? А при лични отношения познаваме се, приятелски даже. Илия Павлов? Сериозен човек, може би също беше част от елита, убиха го. Защо? Защо? Пак не знам. Близкото обкръжение трябва да питате неговото. Емил Кюлев? Емил Кюлев също сериозен човек, но по-скоро локален. Креация на чужди интереси. С него защо се случи това? Пак не знам. Сигурно има причина със всеки един да се случи това, което се е случило, но защо не знам. Ахмед Доган? Ахмед Доган, бего го познавам, не мога да кажа нищо. Прав ли е, когато казва 2009-та, че голям едър бизнес в България без негово намигване е невъзможен? Гласи, моите ръце! Дайте ми ръце! Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държава. Поред мен не е прав. Както виждате, имало и без негово намигване. На мене не ми е намигвал никога. Цветан Василев? Не съм запознат, не знам. Но знам, че човека го унищожиха подобно на мене. Може би имаше по-слаби съпротивителни сили. Какво ви е мнението, и това е последния въпрос, какво ви е мнението за масонството като цяло? Масонството има едни много добри принципи, но масонството в България, като всичко в България, е изродено и изкривено. Защо казвате, че има добри принципи? Защото масонството е да помага на хората, да си помагат помежду си. България е да създаваме интриги, да си пречим помежду си и да заграбим колкото можем повече. Може би не всичко е така, но тая, които познавам, между другото, Шиши също е масон. Аз дали съм бил? Как мислите? Не знам вие как мислите. Да. Ето, познахте. Значи мога да говоря отвътре, дали? Господин Божков, надявам се следващия ни разговор, първо да има такъв и второ да сме на едно място, не само по едно време. Личното ви предпочитание е Дубай, но заради вас и си пожелая да е в България. Аз ви кана в Дубай по всяко време, но аз също предпочитам да е в България. Благодаря ви. Всичко хубаво.